Здравейте, хора от YouTube! Тук при мен е един мой приятел, който няма го чувате. И днес играем интернет, да завижда картинката. И аз съм дойда на база, той пристига. Чаках го с удоволствие, кликнам се да има хванат зомбитата. Значи всичко ще стане лайна. И забрах да правя един епизод. Не съм много тук. В момента заобикаваме военната база. Ще внимаваме за мутанти зомбита. По-скоро мутанти. Аз греча мутанти. И сега вие няма го трябваше да чувам. И наблюдаваме едно зомби как се гледа сумката. Без никой да му пука. Ай, ще пристигнеш ли? И той ще пристигне след около 2-3 минути. И през това време аз пожелавам късме да оживеем и, защото мисля, че няма да оживеем. Мисля да. И това зомби го заобикаляме да ни на какво място има най-много зомбита и е най-опасно в интернет, най-опасно нещо. Какво? Аз се чакам на един път. На един черен. Се надявам да намеря. Какво? Не ми затваря. Можеш да говориш. То затова остава само от нас. Заради тези сега ще ме убие. Зомбито. Да. Не убима заради тебе. Едно зомби уби заради тебе. Ами, не знам. Загубих бутилката. Ако искаш го уби зомбито. И хора, той се върна. След много дълго преказване. Аз съм до някакъв град с една червена кола. Не, по-скоро едно нещо червено, подобно на туба. Не, едно нещо заоблено и е подобно на... И да, там има една разбита кола и военна палатка. Не съм на голфи къщето. Аз съм тук в някакъв град. Има зомби. Да. Там има една разбита кола. Една военна палатка. Човек, вътре има резачка. А не, няма. Хайде, стоя на пътя и те чакам. Това е на някакъв град. О, военно зомби.
Не. Някакъв град. Това зомби е жак спъргаво. Успях да го убия. Сега ако има в палатката. Има тук ли? О, човек, ще мога да преживея къде живот. Има тук ли? Има опаска. Тук има неща, които ме пазят от зомбитата. След 10 минути. А сега колко е? 6. Има още доста време. Да. Тук искам... Тук няма никакви оръжия. Да! Защото взе неща. Тук как си имам кола с 10 бензин. Така съм оцелял. Имам една количка. Ти имаш ли кола? Тук е баща има зомби. Тек намерих сабя. Ами някаква доброволна база. Не, някаква до една военна палатка. Тек взе катаната, едно много любимо оръжие. Ей сега, пече ги пранала, една скипте. Намерих раница. Пау! Ето. Откъде я вляза? Няма значение. Ау! Тиу! Айде, зомбата! Зомбита, елате, аз съм много силен, бе. Аз съм най-силен в играта. Той зомбита, не е проблем. Боинг, боинг, убих едното. Боинг, убих другото. Боинг, убих тебе. Ти, готварска шапка! Yes! Джек, аз намерих също кола. Кой има в тази къща? Аз имам една сабя, която е една от най-слабите оръжия в играта, когато се чеш, колата, зомбитата става най-силното оръжие в играта. Той е най-силното оръжие в играта. Чек, намерих нещо за пиене. Чек, аз имам 10 чоколада. Бухалка ми трябва. И аз нямам раница. Не мога да се вземи раницата. Не знам. Още една туба с вода. Той човек, аз на вода съм много оцелял. Имам си една